Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което този път ни гостува заместник-председател на Видински общински съвет от квотата на Левицата. Да. Справедливо за Видин. Господин Димитър Велков, добре дошли. Добре, заварили. Не сме се виждали от лятото на 23-та година. 23-та, една година близо. Близо една, да. И поне ще стане на въпрос да ви припомня, че събеседникът ни до лятото на 22-та година беше лидер на Общинската организация на Българската социалистическа партия и на Областния съвет на БСП, след което с цялото общинско ръководство на Социалистическата партия прекратиха и членството си в нея, нали така? Да. На местните избори през миналата есен беше избран за общински съветник за трети пореден мандат. Но този път от листата на местната коалиция Левицата и оглавява видинската структура, справедливост за Видин. Това е. Към момента, да. Едно малко уточнение. Справедливост за Видин регистрирана ли е като партия, политическа партия? Не, или това е гражданска структура. Това си е гражданска структура, местна коалиция. Когато напуснахме Българска социалистическа партия, тогава хората около мен решихме да направим една гражданска структура, да приключим с политическите партии, така да се каже, в този вид, който беше тогава. Явихме се като местна коалиция Левицата, съставена от доста партии, леви, защото няма как да се явиш иначе по закон. Трябва да участваш с някаква партия, иначе ние не членуваме в Левицата. Просто това беше най-близко като идеи, като усещане до нас. Затова решихме по този начин да участваме. Добре, на къде върви Видин и общината през първата година на втория мандат на сегашния управленски екип на местната власт от, през призмата на опозицията? И после като допълнителен въпрос, има ли опозиция във Видински общински съвет? Добре. Върви на там, където е води кмета и мнозинството около кмета. Това е ясно. Иначе през годините има много тежки натрупани проблеми, които като че ли се задълбочават и аз лично не виждам адекватни мерки за разрешаването им. На първо място Видин е засегнат от изключително тежка демография. Изключително тежка демографска криза. Само някои данни мога да ви кажа. Към 2022 година цялата област е била 72 000 човек. А сега сигурно са и под 70 000, за съжаление. Те намалява с около 2500-3 000 на година. Да. Най-ниска раждаемост във Видин имаме. 6,5 промила при средна 8,8. Най-висока смъртност има Видинска област и Видин. 27 промила при средна 18,4. Най-нисък коефициент на естествен прираст, 21,1 промила при среден 9,6. Това са изключително тежки числа, които не предвещават нищо добро пред област Видин и община Видин в частност. Защото няма да има хора в един момент нито за така любимия на управляващите община Видин в момента бизнес, нито за служителя в община Видин, нито за нищо. Ти как ще привлечеш голям инвеститор или някакъв въобще инвеститор при положение, че нямаш работници на населението, което останало е застаряло? Всички знаем около пенсиите, какво се случва около пощата, датата за пенсиите имам предвид, около пощите, около банкоматите и така нататък. Така че това може би е най-голямото предизвикателство пред ръководството на община Видин. Да си изнамерят способи и методи, които да стимулират ръждаемостта, да стимулират младите хора да останат във Видин, за да се престрашат да си гледат децата тук. Това е най-голямата задача, която е от първостепена важност и от дългосрочен план ще имаме нужда от нея. Тази демография не пощади и Видинската болница.
Ние, знаете, алармираме 7-8 години сигурно вече за Видинската болница. Предлагахме различни неща да се предприемат. Фонд здраве също беше изработен, но за съжаление не срещнахме подкрепа за реализирането му. Само след една година ще имаме точно 49 лекари, които ще бъдат в пенсионна възраст. 49 лекари от 86 в Видинската болница. След една година. След 5 положението ще е сигурно още по-тежко. Монтанският кмет видя, че има проблеми в здравеопазването в Монтана и всяка година се отпускат средства от бюджета, дали за апаратура, дали за ремонти, дали за други неща, дали за подпомагане на болницата като цяло. Но го прави. Всяка година. Ние тук вече не знам колко време се борим с тази работа и за съжаление никой не му светка тази лампичка, че това е необходимо и е нужно. Не празни приказки са нужни, нужни са реални действия. Не обещания, реални действия трябва да се предприемат и то спешно, ако искаме тази болница да я запазим. Не бяхме чути тогава, но се надявам сега да ни чуят в назряващата криза с Елби Булгарикум. Вие вчера дадохте пресконференция. Да, вчера давахме пресконференция, която беше базирана на преди това интервю с изпълнителния директор на Елби Булгарикум, в което интервю става ясно, че производствената база във Видин е под заплаха поради променен бизнес план на дружеството, в който бяха предвидени средства за ремонт на съществуващата база, която има във Видин. Производствена база, тя е еталонна база с традиции, доста хора са запознати за какво и да речи там. Института по млекопроизводството и преработката вече го няма. Вече го няма, но там има хора, които знаят за какво става въпрос. И това дружество е обвързано с тия традиции, които ги имало още от едно време. За съжаление, беше предвидено и изграждане на краве комплекс, който да може да захрани с допълнително мляко нуждите на Елби Булгарикум, защото в момента видинските производители, местните производители тук в област Видин, могат да покрият около 30-40% от търсенето на мляко в момента от дружеството. И беше предвидено останалите да бъдат набавени тук на местно ниво, чрез създаването на такъв комплекс, който да осигури още поне толкова, колкото работят в момента работни места, около 50-тина. Това щеше да бъде един малък плюс за община Видин. Вместо това, някой е сложил кръст на тия проекти, които ги имаше, аз съм ги виждал, че аз съм ги, те не са тайни, и е решил да направи нова производствена база, нова, изцяло, в София. Нова мандра в София, защото то ще си бъде мандра. Там няма да ги има тия традиции, които ги има в Видин, това е талонно производство, всички тези неща. Там отиваме вече на една масовка, една мандра и така. За голямо наше съжаление, това ще донесе до, със сигурност ще доведе до намаляване на капацитета на видинския клон постепенно и леко по леко ще се върви към закриване на тази база. Защото няма логика да имаш две производствени бази при положение, че можеш да пласираш еднакъв брой продукция. И да нямаш увеличение някакво, кой знае какво. И да не се обновява базата. Точно така. Интерес буди и това, че в момента дружеството работи на около 50%. Не дружеството, а базата във Видин. На 50% от капацитета, който може да бъде достигнат. И ти вместо да засилиш капацитета тук във Видин, да завишиш производството, решаваш, че това го приключваш и отиваш в София да произвеждаш. Къде е логиката? Добре, аз без да защитавам просто местната власт, просто си говорим какви лостове може да използва и не ги използва, при положение, че да уточним, демографската политика основно
е задължение на държавата. По същия начин здравеопазването, болницата, 80 не знам колко си процента, ако не и повече, също е държавна. Еми държавата, като не обръща внимание, точно ние това, трябва да си обърнем внимание. Точно това искам. Елби Булгарикум е държавна фирма и така. Хайде да не... Специално по темата... Ама ще го вкарам. Града ни от една година е затворен заради някакъв проект на ВИК-то, който също е държавен. Така е. Но общината е тази, която е издала разрешителното за строеж, нали така? Абсолютно. Не може да се строи на общината, на територията на общината нещо, без да е издадено... И някакъв контрол, къде е, как може да противодейства общината на тия, меко казвам, безобразия. Специално подред да ги подкараме с болницата, наистина болница, държавно дружество, но наистина и общината има и участие, някакви проценти. Чрез подпомагане по различни начини на болницата може да се повиши процента, който община... е общинския. Отделно... Значи да оставим процентите. Общината е тази, която би трябвало да е най-заинтересована от това Видин да има болница. Абсолютно. Значи като виждаш, че работата куца, имаш достатъчно лостове при бюджет 92-3 милиона да подпомогнеш процеса. Да го подбутнеш малко, за да се развият нещата. Пак ще дадем пример Монтана, там положението е коренно различно, нещата като че ли се случват малко по-добре в този пример. Аз не казвам, че община Видин, ръководството на община Видин не си върши работата, просто може би трябва повече внимание да се обръща на тези отрасли, които са изключително важни. Специално Видинската болница, всеки един от нас рано или късно ще се озове в нея, колкото и да му се иска или да не му се иска. Това е положението, така е устроен живот. И ние трябва да се погрижим добре, да направим така нещата, че там да има кой да ни посреща. Не е да почукаме на вратата и там да няма никой. Наистина, положението в момента, според една голяма част от видинчани, не е добро в болницата и така нататък, но ние трябва да се погрижим това, което го има, да го запазим, да го развием и да го предадем напред в годините на следващите след нас. Това си мисля, ще трябва да се случи. Колкото до контрола, който се упражнява до булеварда и така нататък, другите проекти, там имаше доста проблеми с фирмата изпълнител, доколкото аз знам. Не съм запознат със сигурност в детайлите, искам да кажа, на 100%. Не, просто го прибавяме като още един проблем с държавно участие. Имаше репортажи за тази фирма по национални медии и така нататък. И най-малкото този, който е сключил договор с тази фирма, би трябвало да му е ясно, специално за булевард да говорим, че щом на едно място има проблем, може би и на друго място ще има проблем. Понякога от големите медии, помните, имаше репортажи с други населени места, не за Видин. За Елби Булгарикум ще предложа Общински съвет да приеме декларация. Декларация, в която всички да застанем плътно зад това Видин да има такова дружество, такава производствена база, която да продължи да функционира и да се развива. Не само да се запази това, което е в момента, а да се надгражда. Защото малко са останалите неща, които ги имаме във Видин и които можем да ги развиваме. Знаете, видах им приключи, зерието приключи, вида стил приключи. Доста структури бяха затворени и изнесени на последващ етап във Видин, митницата и още десетина, може би 12. И така нататък, Значи, то във Видин остана нищо. Не знам. Явно Видин е бил много богат град, защото последните години на демокрация, промени 35 години, както искате го наричате, всеки взима от Видин, никой не придава добавена стойност. И продължава. И продължава да взимат. Ето сега, за съжаление, се прави поредния опит да се вземе от Видин. И аз не знам нашите народни представители защо не вземат отношение по тия въпроси. Малко по-активно или почва да си мисля вече, че не им се чува думата толкова много, щом положението е такова трагично в Видин. Имаме 4 народни представители. Все пак. Би следвало някой от тях, помним през минали години,
имаше активни народни представители, които вършиха тази работа. В момента не виждам такива действия от техна страна. За съжаление. А нещо от случилото се благодарение на местната власт, което да го оценявате като положително, вие за отрицателните неща ги казахте. Това мисля, че изчерпва и въпроса ви, който беше зададен в началото, дали има опозиция в общински да. Съвет Видин. Колкото до положителното, позитивното е частичното подобряване на градската среда в централната част на Видин. Беше направено доста през годините и в парка, и площада. Така че аз смятам, че там нещата се развиват относително добре. Въпреки проблемите с булевард Панония, не може да отречем, че едното платно е готово. Хубаво, има велоалея, изглежда добре. Да се надяваме, че и другото ще бъде направено в срок, преди зимата се надявам. Дай Боже. Да, и да освободим от капан няколкото блока, които при смяната на тръбите пред здравната каса в момента са без достъп до нормален път. Аз не знам как влиза линейка в тези блокове или сметосъбираща машина. Да, да не дава Господ да се наложи и пожарна да влиза там. Това подобряване на средата е позитив. Не може да се отрече. Почистването също, сметосъбирането, сметоизвозването е на по-добро ниво, отколкото е било през изминалите години. Не казваме, че е перфектно всичко това. Има още какво да се прави. Но казваме, че е стъпка в верната посока. Аз това го оценявам, сега да може да кажеш от черното бяло. Но по селата има проблеми с сметосъбирането, сметоизвозването, не са им достатъчни контейнерите. В града някои от контейнерите не са в добро състояние. Може би графиците трябва да се попроменят, да се помисли по този въпрос. Но това са все детайли, които мисля, че ще бъдат коригирани през този мандат управленски. И не на последно място, крайно време да се обърне внимание на крайните квартали на селата. Защото ние хубаво правихме центъра на Видин до голяма степен, обаче забравихме като че ли, че има крайни квартали. Панония, Химик, селата големите ги забравихме там. Освен хората да се радват на, ако случайно някой благоволи да им направи една улица в 4-годишния мандат, друго не се случва. Трябва да се обърне по-сериозно внимание на селата. Там доста хора живеят и доста хора от града се преместиха вече в селата, направиха си хубави къщи. Мисля, че трябва да и натам да се погледне. Казахте, че ще внесете предложение за приемане на декларация за Елби Булгарикум. В този смисъл ще се чува ли вашето предложение и има ли по принцип почуваемост в Общинския съвет или управляващото множество по... Еми, силно се надявам по такъв важен ключов въпрос да има чуваемост. До момента практиката показва, че не винаги сме имали такава чуваемост. Ние преди време внесохме една наредба за прозрачност, която не бе приета. Тя беше важна, защото гарантираше, че във всеки един момент, всеки един гражданин ще може да знае колко е заплата на кмета, колко е заплата на чистачката, колко парички се харчат за химикалки, за хартия и така нататък. Явно не беше особено така добра тази идея, защото не се прие. А иначе, когато се говори за чуваемост, тук не става въпрос за гласа и за думата на даден общински съветник. Тук става въпрос за гражданите, които са го избрали, които са го припознали, за политиките, които тези граждани искат да се защитават на дадено населено място. Независимо от коя партия общинския съветник. Разбира се. Защото това са много важни неща и трябва да се имат предвид, когато се говори за чуваемост. Как ще коментирате трусовете в държавното, продължаващите трусове в държавното продължение и факта, че
за седми пореден път през последните 3-4 години на есен пак се явяваме на предсрочни избори. Еми, трусовете, те са в резултат на волята на политическите сили. Липса на желание за създаване на правителство или не знам друго какво може да е, защото имаха възможности да създадат някакво правителство. Да, значи при 7 пъти със сигурност ще може да създадеш един път, не се казва. Като мое наблюдение е, че промените в Конституцията, като че ли задълбочиха този процес и го осложниха, все по-трудно ще се получава между тях изчистването на идеите и обединяването около дадена политика. Така си мисля. Добре, отговорността къде от тогава отива? Нали за това са, нали за това са избраните и народни представители? В политическите партии и политическите инженери, които стоят зад някои от тях. Ще го разбере ли? Хората ще го разберат ли това? Най-после. В кой е отговорността? Като гледам как пада избирателната активност, сигурно го разбират вече. Вероятно го разбират. Отразява ли се това негативно тази несигурност по отношение на общината и по-конкретно на Видин? Еми, тази несигурност има ли се отразява, това най-добре сигурно знае ръководството на община Видин. Ако бюджетните плащания са редовни и програмите и проектите, в които участва община Видин, върват по план, по график, значи всичко е наред. А ако не е така, нека те да кажат. Вие казахте, че сте извън политическите партии вече. Справедливо за Видин си е повече гражданска структура. И все пак ще се случи ли обединението на левите български партии? И какво пречи на този процес? Труден въпрос. Труден въпрос. Имаше две бузови. Добре, говорихте, няма да скрия пред зрителите, че имахме един предварителен разговор. Да. Говорихте за демография. Това е социален проблем. Болница, да. Социален проблем. Безработица, социален проблем. И така нататък. Всичко това е социален проблем, което ние сме на първите места, на първите места по негативни резултати. А и България като цяло не стои добре в тия показатели в сравнение с другите европейски държави. Как може при една такава социална база да няма леви партии? Силна левица. Силна левица, така е. Значи, това противоречи на здравия разум. По принцип. Лявата партия винаги застава точно зад... Тя, названието е такава. Социалистическа. Точно за тези хора, които имат нужда партията да застане зад тях. Тя защитава техните права. И те базата я имат. Да, но въпросът за обединението е много сложен. Наистина в момента тъкат такива процеси, опити по-скоро. Но имаше две бузлуджи. Аз това започнах. Така ли се случи? Да. Едната бузлуджа беше на Корнелия Нинова и още една бузлуджа на хората, които доскоро бяха с Корнелия Нинова. Е, как да стане това обединение? По какъв начин? Аз точно това ще да ви попитам. Не е ли по-диалогично сегашните представляващи БСП, новото ръководство на БСП без Корнелия Нинова? Вижте сега, справедливо за Видин е гражданска структура, както говорихме по това въпрос вече. Нас никой не ни е търсил, нито от централното ръководство, нито от местното на коалицията, която се създава в момента лявата. Не знам по какъв критерий и как се решават кого да потърсят и кого не, но ние не сме търсени.
никой от хората, които са около мен. Така че не знам как възнамерява да процедират напред. Иначе ние да припомня, напуснахме Българска социалистическа партия, аз и цялото ръководство на партията, поради остро несъгласие с политиките, които провеждаше Корнелия Нинова. Това не е тайна за никой. По времето на Корнелия Нинова партията загуби облика, който имаше до този момент. Корнелия Нинова заведе БСП в една съвсем друга политическа обстановка и сцена, която е доста по-националистическа и не толкова лява. И много от хората, които припознаваха до този момент БСП като проводник на идеите, които имат, просто спряха да я припознават. И оттам се вижда и ясно какво ще предстои за в бъдеще. Аз не виждам в момента от това ляво обединение, което се прави, някаква ясна, конкретна политика за хората политика. Вместо това виждам към момента един голям интерес и една голяма енергия, която се хаби в пазарлъци. Кой коя листата води? Това е междуличностен конфликт ли е вътре, пречи на обединението или... Еми, за съжаление е междуличностно, а не политическо. Така го виждам аз. Аз ви питам за това, защото съвсем доскоро сте били в ръководствата националните, на младежкото, да, национален БСП, съвет бил, националния съвет. И не само, че съм сигурен, че продължавате да се интересувате от тези процеси, но и сте неясно. Остана ли кадрови потенциал в БСП сега, в момента? Защото при ерата Нинова знаем колко знакови личности бяха дори изключени, част от тях, голяма част напуснаха БСП. Ако остана такъв потенциал кадрови, то е изключително малък. Тук трябва да има хора, които да могат да защитават политики. Такива аз в момента не виждам в Българска социалистическа партия и коалицията, която се създава в момента, лявата. Няма ги хората, които могат да защитават ясно и високо политики. Политики, които да са леви и да са истински, хората да ги припознаят. Не виждам такива хора, за съжаление. Добре, левицата как ще се яви на тия предстоящите избори, при положение, че 2-3 месеца остават до тях? Еми... Октомври? Ще видим. Няма да имат повишаване някакво на резултата, кой знае какво. По-скоро аз очаквам да се задълбочи процеса на ерозия. И... До кога и до къде? Възможно ли е повече? Възможно. Винаги е възможно повече. Така си мислихме, че не е възможно повече и преди няколко години то се оказа, че може и още надолу. Че е възможно. Да ви питам така, наистина отстрани мен ме интересува този проблем и независимо кой гостува в предаването, го питам като отношение. Какво означава за страната ни като цяло разривът, съществуващия в ДПС, и заплаха ли е той за националната несигурност? Аз трудно бих могъл да коментирам процесите в партия, която аз не познавам как работи, но тя без някаква видима членска маса и структури в Видин изкарва доста сериозни и изненадващи резултати. Ето Видин, Монтана, Враца се превърнаха едва ли не в бастиони на ДПС. Последните. Като ако четем резултатите
от последните 3-4-5 избори. Аз не знам как ги постигат, не мога да кажа, не знам как функционира тази структура, но наистина имат сериозни резултати, солидни. Ние сме свикнали да изграждаме резултати чрез структури, чрез поместа, чрез хора, които да се занимават с партийна дейност. Може би аз не познавам. Не съм срещал такива от ДПС, които вършат тази работа, но факт е, че имат резултат. А дали заплаха за националната сигурност? Сигурно е заплаха за националната сигурност и сигурно трябва много внимателно да се отнасяме към този процес на разцепление в ДПС. Ние знаем, че тя е създадена като една етническа партия в началото на прехода и това е вследствие на възродителния процес. По света наблюдаваме изключително силна радикализация при сходни процеси в подобни структури. Радикализация на едно от двете крила. Така че надявам се да има хора, които да знаят какво правят и докъде могат да стигнат. Това може би опасно доста. Прокуратурата с тая комисия, антикорупционната вчера, влезе в едни много интересни офиси. Почна разследването на едни дадени от Българската банка за развитие, която е под опеката на Министерството на икономиката. Държавна банка. Държавна, да. И почнаха да търсят едни 150 милиона лева, които се оказа, че са отпуснати пред 19-та година и не били обезпечени. И сега разбираме. След 5 години. И касаят личности, които са на ръководни позиции в тази партия. За съжаление, аз мисля, че и други неща ще излязат, няма да е само това. И това касае като цяло целия политически елит в България. Този проблем. Затова и може би се на това държа. И на фона на всичкото това, като за финал, прогнозата ви за предстоящите предсрочни избори, парламентарни, и могат ли те да решат, не те могат, ама ще решат ли тия избори тежката управленска криза? Ще бъде още от същото. Още от същото. Няма нови политически субекти, които да излезат на терена. Към момента не виждам такива. Знаем, че българите винаги обичат... Няма време да се появи друг. Няма време. Винаги обичат новото. Така беше и с царя преди време. Спасители. Царя спасител. Така дойде и на власт и Бойко. И продължаваме промяната. Не случайно и пред Народното събрание царя освободител. Паметник. Просто такъв ни менталитета явно, но към момента не виждаме такива нови освободители, които да се появят на терена. И ще бъде същото, което си и беше, с малки флуктуации. Плюс 2-3, да. Минус 2-3, но няма да има някакъв голям мръст в някои от структурите. Ще представлява интерес какво ще се случи в ДПС, за които говорихме, в този процес на разделение вътре. Ще представлява интерес доколко ще се умее да обедини лев електорат около себе си с политика, които да бъдат припознати от хората, разбира се, коалицията, която в момента се прави около БСП. И може би някои от малките партии да представлява интерес. Но изненади сигурно няма да има. Това ще си бъде, което си в момента. Вероятността да има март месец избори е много висок. Аз точно това ще да кажа, което означава, че на есен избори и напролет... Влизаме в такъв цикъл, за съжаление, през няколко месеца избори. Дано да не се случи. Тая прогноза, че е лошо за всички. България има нужда от стабилност в момента. Във всяко едно отношение. Виждаме, че света се тресе от най-различни кризи, войни. Това няма как да не подмине и България. Благодаря за участието ви и до нови срещи. Надявам се
След по-малко от година. И за, да, и да имаме повод да говорим за по-хубави неща. Да, но. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаваната пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа, а пълния видеозапис на цели този разговор е вече наличен в канала на Борислав Борисов в YouTube. Пожелавам ви една лека и спокойна вечер и приятна, разбира се, с програмата на телевизия Видин.